На 25 март на Черноморието ще бъде предимно облачно, ще духат досилен вятър от североизток. Максималните температури на въздуха ще са от 9 до 11 градуса, температурата на морската вода е 8 градуса. Вълнението на морето ще бъде 2 до 3 бала. Във Варна температурите ще достигнат 10 градуса, както и в Бургас. Атмосферното налягане ще се задържи по-високо от средното за март. Пристанище Варна е отворено, автобусите на градския транспорт се движат по разписание. През почивните дни във Варна времето ще е променливо. В събота градусите остават непроменени, но ще е предимно облачно. В неделя отново ще има повече слънце, но максималната температура ще достигне 11 градуса. На места ще има краткотрайни превалявания от дъжд.